Здравейте, аз съм Николас Малмов, а вие сте в подкаста на Благоевградска професионална гимназия Ичко Бойчев. А днес са една от най-голямите фирми в Благоевградска област, United Energy. Бихте ли се представили? Здравейте, Георги Мавродиев се казвам. На 46 години съм, семейен съм с 2 деца. Завършил съм история в Националната хуманитарна гимназия и право в ЮЗО на Фетилски. Спомняте ли си момента, в който решихте, че искате да се захванете с енергичен бизнес и как се роди идеята? Спомням си, това се случи в 2017 година. Допреди това работех като юрисконсулт в подобна на нашата фирма. И с натрупаните опит и знания, с други двама мои колеги, решихме да стартираме наш проект. Започнахме с много малко пари, с малко работници, стари машини, но пък имахме амбицията да успеем. Имахме 4 обекта подписани в Турция и с упорство и усърдна работа разрастваме компанията и до момента имаме изградени централи в над 20 държави на 3 континента. А господин Мавродиев, какво ви вдъхновява да работите в този бизнес и да изграждате толкова голями фецове? Какво? Ние бяхме добър екип, имахме ноу-хау и знаехме, че ще успеем. В същото време пазарът беше започнал да расте, особено в ВЕИ, особено фотоволтаичните централи бяха много популярни и повярвахме в това. Това беше една основна причина. Какъв беше подходът ви към намиране на всички иновативни решения? Ние базата я имахме, знаехме какво ни очаква. Имахме, пак ще се повторя, ноу-хау, имахме щастието да работим с подготвени хора. Нашите инсталатори бяха доста подготвени. В същото време участвахме в най-големите соларни експота в целия свят, като това в Мюнхен, което е ежегодно, в Абу Даби, в Щатите сме били. Там можеш да срещнеш най-големите компании в бранша, в сектора. Там можеш пряко да се договаряш с клиенти. И основните иновативни решения ги взимаме оттам, защото всичко, което е било през годината разработвано, го предоставят на тези експота. А как успявате да направите едновременно вашия бизнес устойчив, иновативен и печеливш? Важното е да намериш баланс между всичко това нещо. Трябва внимателно да подбираш бъдещите си проекти. В същото време те трябва да са устойчиви и дългосрочни, защото с правилно планиране и с отборна работа се получават нещата. В същото време трябва да си конкурентоспособен. Общо взето по този начин. Добре. Какво ви вдъхновява, когато търсите нови и зелени решения за развитие на компанията? Вижте, ние вярваме в ВЕИ. Възобновяемата енергия е най-щадяща природа от начин да произвеждаш енергия. И ние като компания дори притежаваме 3 собствени соларни парка. Аз лично възнамерявам това лято да си направя мой на къщата. Така че фосилните горива, те са на изчерпване, те са и много замърсяващи природата, атомната енергия, тя е чиста и ефтина, но пък е опасна. Ресурсите в възобновяемите източници са почти неограничени. Слънце ще има винаги, слънцето не ще изява. С какво се отличавате вие от останалите компании
И как вие като работодател оценявате пазара на труда в България? Ние не се отличаваме много от средните компании, защото ние се познаваме, работиме на едни и същи пазари с почти едни и същи клиенти, хората са едни и същи. Ние лично, като компания, според мен така, нали, което ни различава е, че гледаме сме винаги близо до хората. Ние сме трима съдружници, гледаме, поне един от нас да е на обекта през цялото време. Нали, организираме си тимбилдинги, събираме се и за работно време, работим и основно в чужбина. Така че това нали, леко нали, хората, защото дълго време не са близо до семействата си, се изграждаме като общност, като приятели и така нататък. Адмирации. Благодаря. Какви са най-големите предизвикателства, които се срещнали? Най-големите предизвикателства са това, че когато ние стартирахме самостоятелно в 2017 година, нямаше толкова много компании в нашия сектор. Основно Благоевград беше като соларен хъб. Имаше 4-5 големи компании. Сега вече ми прави впечатление, че доста компании от Румъния, Гърция, Португалия, Испания почват да минават по нашия път и това е едно от най-големите предизвикателства. Нали, пазара се разширява, но пък и конкуренцията в същото време се разширява и трябва да намериш, както преди казах, баланса, това да имаш стабилни партньори, големи обекти и да всичко да е дългосрочно. Нали, както да е едната страна да е доволна, така и другата. Добре, какво мислите, че е бъдещето на зеленото предприемачество? Бъдещето е, според мен, 100% гарантирано. Както знаете и вие вече, горивата, нали, горивата и фосилните изкопаеми първо, че намаляват като обеми на планетата, второ, че почват да се убиват все по-малко, защото и търсенето е по-малко. Знаете колко електрически автомобила вече се продават, те се изравниха с тези на двигатели с вътрешно горене. Бъдещето е в зелената енергия. Както преди казах, неограничени са ни ресурсите, както нали, водно-електрическите централи, то е много схващането, че те са вредни е много, нали, твърдението, че са вредни е много необосновано, тъй като там при тях колкото вода влиза в централата, толкова вода и излиза от централата. Водата не се губи вътре. В вятърните централи те също са нали, не нарушават по никакъв начин биоразнообразието. Те не се въртат с някаква голяма скорост, за да могат да наравнат птици или нещо друго. А пък вече в фотоволтаиците това е най-доброто, тъй като ние използваме радиацията от слънчевата светлина. Нали? Има вече доста, защото някои твърдят, че соларните паркове се строят върху обработаеми земи. Има вече достатъчно конструкции, които се правят високо, за да може отдолу да има насъждение, отгоре да седи централата, без да пречи на тия насъждения. Както нали, наскоро направиха няколко обекта в Ирландия, там животните си ходят на паша около панелите, което по никакъв начин не нарушава и биоразнообразие, и земеделие и така нататък. Така че вярваме и то много сериозно, знаем, че това ще е бъдещето. Добре. Какъв съвет бихте дали на младите, които искат да се занимават? И на вас лично, и на вашите съученици и приятели, най-важното нещо е да се образоват. Знаете, че пазара на труда вече в Европа и в цивилизованите страни, в Северна Америка и така нататък, само знаещите и можещите хора ще успеят. Нали, това, което беше нашето поколение преди 25 години, 30, нали, това ще ме уреди, не ще ме оправи, това вече няма да го има. Бъдете образовани, бъдете добри, мислете зелено, събирате разделно, ако имате възможност. Ограничавайте използването на отпадъци, намалете стоенето
пред телефоните и компютрите, спортувайте повече. А какво е вашето послание? Това да се изградите като добри хора, мислете здравословно и зелено. Благодарим ви. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Успех ви пожелавам.